Вие сте с Estimate. Аз съм Руми и говоря изключително неразправно, но като се замисля, това може да се каже и за някои репортери и журналисти в националните ни медии, така че нека да продължим. Всъщност в Панса си имахме мой до туалетната хартия. За всеки случай. Никога не сме го използвали обаче. Може би при момичетата процеса на генериране на идеи не върви по този начин. Аз също си записвам всички идеи, дори и най-глупавите. Което е мега депресиращо, когато започнеш да си ги четеш. Мисля, че проблемът с това отново е мързала. Сядаш, записваш си нещо, възможно най-малко думи и си мислиш, че после ще се сетиш за него, но после минават дни, месеци, години и всичките мисли, които са те навели на твоята гениална идея, вече ги няма. Става въпрос точно за това, за което говориш. Имаш право, когато казваш, че идеите ти зависят от заобикалящия те свят, но трябва да се отбележи, че заобикалящия те свят зависи от теб. Принципно хората, които редовно произвеждат изказвания от сорта на заобиколен съм с идиоти, винаги ме притесняват. Все пак човек сам си избира с кого да е заобиколен. Горе-долу по темата, в началото на годината си купих тази тетрадка за 1 паунд от един черки шоп и вътре единственото нещо, което беше написано от нея, това съм написала, беше това, Songbook. Какво е станало с нея? Какво е станало с човека, който е написал Songbook там? Изкарал една досадна година в университета. Мислики си, че може би ще развива талантите си, мечтите си, каквото и да е. А това е останало да прешасат някой чертенджи. Сега вече е пълно с простотие. Защото аз го се. А може би човека, на когото е принадлежало, просто се е страхувал да напише глупава песен вътре. Казват, че на добрите творци им е трудно да рисуват или да пишат музика, текст, каквото и да е, защото имат добър вкус и не искат да предлагат на света думи, така да се каже. Вечно съществува тази мисъл, че в момента произвеждаш нещо ужасно тъпо, което не бива да излезе на бял свят. Достатъчно глупости вече има в него, в света ви. Но човек няма как да направи нещо добро, без преди това да е направил доста неща, които не могат да се определят като добри. Поне така казват добрите. Така казваше и Фил Лодвър, уникалният ми лектор по функционално програмиране, който отдели цяла една лекция миналата година, просто за да ни мотивира. В общи линии адаптира една лекция на Ричард Хаминг, голям човек в информатиката. Казва се Iranian Research и се върти около основната идея, че няма смисъл да правиш неща, които нямат смисъл. Тоест, въобще да започваш да се занимаваш с неща, от които ти се струва, че няма смисъл. Пак ми свърши цвета, бе! Ето така става, като не пестя. Това е, да си беден. Да имаш прекалено много месец на края на парите. Подозирам, че бирата е Budweiser. Но още не съм се справила с тази загадка. На теб ще ти оставя една ето тук долу. И не се чувствам гадно, че няма да се справиш с нея, защото поне ще ти бъде много забавно. Разбери къде е изчезнал човекът, който се хвърли в топката.